Добре дошли в базовият маркетинг курс на Digital Utopia. Какво ще научите за цялото обучение? Първо, какво значи да си успешен маркетолог и какво реално е маркетинга, без илюзиите, които различните гурута слагат, без нещата, които сте виждали и сте мислили, защото маркетинга е една идея по-праволинейна от това, което повечето хора си мислят. Важното нещо, което трябва да разберете от сега и ако не ви излиза сметката изобщо да спрете да гледате този курс, е дали искате да се занимавате. Прави сте. Може да се работи онлайн. Както виждате, аз съм с чупен пръст. Ако бях пианист или баскетболист, в момента кариерата ми за 2, 3, 5, 6 месеца е приключила. Сега мога да правя курсове, мога да си правя видеята, мога да помагам на клиентите ми, нямам проблем. Не мога да отрека, че можете да правите доста добри пари от маркетинг. Това е абсолютно вярно, но има нещо много важно и ключово, което повечето хора тотално изпускат. Нишата е турбо претъпкана, което означава, че това да снимаш качествени видеа, това да правиш добри дизайни или добри уебсайтове, изобщо не е достатъчно, за да можеш да бъдеш профитабъл. Истината е, че когато пазара е супер пренатъпкан, ние трябва да изпъкнем супер много с адекватни оферти, с адекватно отношение към хората, с много добър сейлс и с, разбира се, много добър продукт. Точно за това е хубаво да помислите дали наистина това е нещо, което ви се занимава, дали сте готови да чувате не супер много пъти, дали сте готови да носите отговорност за неща, за които не сте виновни, защото винаги се случва така. И ако всичко това ви изглежда окей, нека да преминем към първото видео, в което ще ви разкажа какво значи да си добър маркетолог.